не ми остана. И ставате аз? Не, не, аз съм си виновна. Но какво да направя, като обожавам да се крия? Извинявайте, вие през кумина ли влязате? Нима това те очудва? Не искам да ви обиждам, но това ми се струва невъзможно. Скъпо дете, когато мислиш за мен, трябва да забравиш всички земни определения. За мен мъжи, ритъмът на вечерницата. Гравитацията на цветята. И теорията на относителността. Но това са все излишни неща от моята биография. Вие не ли се? Не, не, прекаляваш. Аз не съм кралица на феите. Аз съм твоята фея. Моята фея? Да. Всеки човек си има фея. Всеки човек се ражда с твоя фея, Лорисница. И всеки човек, давно ти изкъсно, се запознава с нея. Стига да не е задълго да звучи на срещата. Всяка нарочна лъжа, всяко предателство или прекършено приятелство, не позволява далече. Метър след метър, километър след километър. Има хора, чието феи се намират на светлинни години далече от тях. О, горкичките! Значи те не могат да се срещнат със своите орисници? Не, защо? Човек е господар на съдбата си. С всяка добра дума, всеки жест на милосърдие и любов, разстоянието между нас се скъсява. И ето, сега съм тук, защото имаш право на едно желание. Да, да си доброто сърце. Нищо не ми трябва. Имам огромната любов на татко и днес срещна момчето с най-добрите очи. Не искаш ли да го видиш отново? Разбира се, сигурна съм, че и това ще се случи някой ден. Скромността краси човека, но ти прекаляваш. Прекален си те си пел, не е драг. Не искаш ли да го видиш още тази вечер? Искам. На работа! Да бъдеш или да не бъдеш?